Morning, bom dia. Agora que eu dou a seleção da Liga Profissional, parece para Заповядайте. Благодаря на всички. Добре дошли. Благодаря, че се отговаряте на поканата. Това събитие. Днес имаме привилегията и честта да поставим началото на една вълнуваща футболна пролет с присъствието на човек, който не просто игра в футбол, а човек, който е спечелил абсолютно всичко на световно и клубно ниво, човекът с човешкият удар, легендата на Реал Мадрид и световния футбол Роберто Карлош. Добре дошъл. Bienvenidos. Гостуването на Роберто Карлош в България се реализира с генералната подкрепа на спонсора на събитието Alpha Win, за да ни пренесе в сърцето на голямата игра в навечерието на най-голямото спортно събитие тази година, именно световното първенство по футбол. Неговата визита е част от стремежа за популяризиране на футбол и доближаване на българските фенове до най-високите стандарти на спорта. Преди да преминем към вашите въпроси, бих искал да дам думата на госпожа Боряна Павлова, маркетинг директор на Alpha Win. Заповядайте, госпожа. Благодаря ми. Няма да кажа, че съм много развълнувана. Не се къде се случва да между такава легенда като Роберто Карлош. No es cada día la oportunidad de estar cerca de Roberto Carlos. Quiero agradecer a usted por su profesionalismo. Estamos empezando с среща с вас медиите, малко по-късно ще има ексклузивно. Un poco más tarde va a tener una reunión con los aficionados. Както казах, това има дългосрочно партньорство за нас. Благодарим отново. Es una sorpresa de los aficionados. И чудесно. Добре, давам възможността и на главния оперативен директор на Alpha Win, Светло Георгиев, да каже Добре, Светло. Здравейте от мен. Вложихме много усилия за организацията на всичко това, тъй като за нас подкрепата за спорта не са просто думи, а реални действия. Надявам се, че срещата днес ще остави хубави спомени у вас, ще ви зареди с много пълна енергия преди световното. Колеги, вие сте, заповядайте, моля ви само да се представяте, преди да зададете въпросите. Заповядайте. Стефан Игнат, информационна агенция ТГНС. Стефан Игнат, информационна агенция ТГНС. Първо добре дошъл. Bienvenidos. Dos preguntas. Как се чувстваш след ¿Cómo se sientes después de la operación cardíaca de и la как се natación? обясняваш състоянието на Реал Мадрид последните два сезона? ¿Y cómo explicas la situación de Real Madrid? Primera pregunta, ¿verdad? La operación cardíaca. Sí. No, primero deciros que estoy encantado de estar aquí en Bulgaria, en Sofia. Първо бих искал да кажа, че съм изключително развълнуван да съм тук в София. Yo tengo una conexión muy buena con ese país. Имам една прекрасна връзка с вашата страна. Tengo a el marido de mi hija que juega aquí en Bulgaria. Тук играе Lo puedo decir. El marido. Тук играе съпругът на моята дъщеря. Entonces acompaño prácticamente todos los días lo que pasa por aquí. И с интерес следя всичко, което се случва тук. Y no es la primera vez que estoy aquí, pero el cariño de la gente ha sido espectacular. Не е първият път, в който съм в България, но любовта на феновете е нещо невероятно, което ценя. Sobre mi corazón. Относно моето сърце. Estoy bien. Всичко е наред. Чувствам се добре. Corazón de un niño de 5 meses. Сърцето ми е като на младеж. Y vida nueva, vida nueva.
И това е нов живот за мен. Hay que cuidar mucho de la salud siempre. Винаги съм се стремял да се грижа за здравето си. Porque por ser jugador de fútbol, creía que nunca me iba a pasar nada, ¿no? Бидейки футболист, винаги съм си мислил, че нищо лошо няма да ми се случи в този аспект. Al final ha sido una cosa normal, nada grave. В крайна сметка беше нещо нормално, нищо сериозно. Salieron muchas noticias por ahí, pero no eran verdades. Появиха се доста новини, доста информации, част от тях не бяха верни. Y aquí estoy. И съм тук. 50 años más de vida tengo, me ha dicho el médico. Поне още 50 години ми предстоят. Tranquilo. Бъдете спокойни. Добре, само за Реал Мадрид, ако може да кажа. Y para Real Madrid la situación ahora del equipo. ¿Qué pasó? No pasa nada. ¿Qué pasó? No, la situación del equipo, como lo vea. Es que yo soy embajador del club, Аз съм посланник на клуба. pero no quiero hablar nada de él. Не бих искал да говоря, да Mejor no коментирам hablar сега. nada. Mejor no hablar nada. По-добре да не говоря. Tranquilidad siempre. Трябва да има спокойствие. Да, заповядайте. Александър Василев, агенция Блиц. Въпросът ми е, когато сте играли в Интер, Рой Ходжсън е искал да играете по крилото. Вие не сте се минавали много на това, но нещо почти всички Roy Hodgson quería usted que jugaba más adelante. ¿Cree que usted adelantó su tiempo con el jugador? No, sobre el Inter, Относно Интер, yo soy muy agradecido porque el Inter ha sido mi primer equipo съм en Europa. изключително благодарен на този клуб, защото това беше първи ми отбор в Европа. Roy Hodgson confiaba mucho en mí, Рой Ходжсън имаше огромно доверие в мен. que no era normal un lateral izquierdo meter tantos goles. Не беше нормално един крайен бранител да вкарва толкова много голове. Y me ha ido cambiando de posición en posición. И непрекъснато променяше моята позиция по терена. Pero ha sido para mí uno de los mejores entrenadores que he tenido. За мен той беше един от най-добрите треньори, които съм имал в кариерата си. Soy brasileño, normal meter goles, ¿no? Бразилец съм, но нормално е да вкарам гола. И още един въпрос, 2002 след спечелването на световното 2002. какво се Después изразява de в ganar спадка la и кой Copa. беше първият човек, който ви се обади по телефона? ¿Cómo fueron las celebraciones y Wow. cuál era la primera persona que le llamé? La primera persona ha sido mi madre. Първият човек, който ми се обади е майка ми. Y lo más divertido es ganar un mundial con la camiseta de tu país. Забавното, най-прекрасното е да спечелиш световното първенство с твоята страна. Esa camisa la hemos utilizado contra Inglaterra en el gol de Ronaldinho. Тази фланелка я използвах по време на матча срещу Англия при гола на Роналдиньо. Pero para un futbolista, yo tuve la suerte de ganar en el mismo año la Champions y el Mundial. Късмета като футболист да спечеля в една и съща година световното първенство и Шампионска лига. Con Real Madrid la Champions y con la selección brasileña el Mundial. С Реал Мадрид и съответно националния отбор на Бразилия. Ha sido increíble. Y Beso en el negrito. mismo año, en 2002, fui considerado el segundo mejor jugador del mundo. И през същата тази 2002 година бях избран за втория най-добър футболист в света. Ronaldo me ha quitado el Balón de Oro. Роналдо ми отне този приз. Entonces, cuando voy a su casa, cuando voy a la casa de Ronnie, След това отидохме в къщата на Роналдо yo quiero robarle el balón. и исках да му взема златната топка. Era mío. Заповядайте. Hola, soy Carlos. Buenos días. Bulgaria. Has dicho sobre Pedro Neres de los Goretz, pero en Bulgaria trabaja un ex entrenador suyo, Fernando Gaspar Labourier. ¿Qué recuerdos has de él? ¿Tú quieres traducir? ¿Quieres traducir? Би ли втори въпрос или не? Понеже Че вече каза за Pedro Neres, че игра в Лудогорец и какво мисли за Фернандо Гаспар Лаbourier, бивш тренер в него в Реал Мадрид, който се в Лес. Ha sido uno de mis profesores. един от моите учители. Grandísima persona, buen entrenador, Голяма личност, много добър треньор, mentalidad ganadora психика на победител y un entrenador que le gusta el fútbol. и един треньор, който обича футбол. Súper inteligente.
изключително интелигентен. Entonces son entrenadores que, por estar aquí, a mí de verdad me alegra un montón porque ha sido grandísima persona y un excelente entrenador. Много се радвам за него, за това, че е тук и пожелавам му всичко най-добро в развитието му. Si hablas con él, mándale un abrazo de mi parte. Ако говорите с него, пратете му поздрави и прегръдки. E uma pergunta sobre a seleção brasileira. Crees que Neymar deve ser convocado em Giro? Sabia que Един въпрос свързан с национален отбор. Смятате ли, че Неймар трябва да бъде повикан от Анчелоти за световното първенство? Sí. Да. Neymar es un excelente jugador y uno de los mejores del mundo y tiene que estar con la selección brasileña caso Ancelotti lo quiera. Неймар е един от най-добрите футболисти, продължава да е един от най-добрите футболисти в света и за мен трябва да бъде на световното първенство. Естествено, всичко зависи от Анчелоти. Yo no puedo ir más que estoy viejo. Yo no puedo ir más porque estoy viejo. Аз не мога да отида, защото вече съм възрастен. Bem-vindo Obrigado. à Bulgária. Hoje tem um въпрос за национален отбор на Бразилия. Una pregunta más sobre el equipo nacional de Brasil. Много добре познавате Карло Анчелоти. Conoce muy bien a Ancelotti. Успее да върне световната титла в Cree que Бразилия. él puede Казвате, че не може да отидете, но би ли си искало сега да regresar la Copa de Brasil? Le gustaría jugar con Ancelotti como entrenador ahora en el equipo. Yo conozco al mister Познавам Анчелоти como persona y como entrenador, ¿no? като личност и като треньор. Yo estuve con él creo que 3 años ahora en el Real Madrid. Мисля, че бях с него около 3 години в Реал Мадрид. Sobre el Mundial, yo creo que teníamos buenos entrenadores brasileños, Мисля, че разполагаме с добри бразилски старши треньори, pero Ancelotti es diferente, considerado uno de los mejores del mundo, ¿no? но Анчелоти е различен, считан за един от най-добрите в цял свят. Yo creo que por su historia, la posibilidad de que Brasil gane es muy grande. Мисля, че предвид неговата история като старши треньор, възможността Бразилия да спечели световното първенство е голяма. Son muchos años que Brasil no consigue ganar un título mundial. Изминаха страшно много години от последния триумф на Бразилия. Entonces estamos ansiosos para ver si los jugadores y el míster consigan ser campeones del mundo. И предстои да видим дали ще стане сработката и дали Бразилия ще успее да спечели световното първенство. Este mundial va a ser completamente diferente. Това световно ще бъде напълно различно. Son 3 países, nuevas selecciones. Има много повече участници. La FIFA lo ha hecho muy bien en abrir espacio para selecciones que nunca habían jugado un mundial. FIFA свърши добра работа, така че до световното първенство да се докоснат страни, които до този момент не са участвали. El fútbol está muy igualado. Футболът в днешно време е изключително равностоен. Pero claro que yo quiero que Brasil vuelva a ganar, que la última foto es la nuestra de 2002. Естествено, надявам се, че Бразилия ще се завърне там, където и е мястото, защото последният триумф беше през 2002. Y que tengan mucha suerte. Надявам се да имат и късмет. Allá estaremos para apoyar a Brasil, claro. В крайна сметка, ние ще подкрепяме и ще стискаме палци. Goed. Toen is dat door voor Topsport. Hola. Връщам ви назад отново през 2002 година. De nuevo, comentario con 2002. Кой беше най-трудният матч за Бразилия тогава по пътя към титул? ¿Cuál partido era lo más complicado? Yo creo que el partido más difícil ha sido contra Bélgica. Мисля, че срещу Белгия. Aquele partido yo creía que nos íbamos a volver a casa. Мисля, че след този матч щяхме да си стягаме куфарите да се връщаме вкъщи. Era un equipo fortísimo, muy táctico, muy bien organizado y hemos sufrido para ganar. Един отбор изключително добре подготвен тактически и страдахме изключително много пъти към успех. Yo às vezes veo por la tele los mejores momentos. Понякога гледам записи на тази среща. Hemos ganado porque tenemos grandísimos jugadores. Спечелихме, защото имахме невероятни футболисти. Rony, Ronaldo, Rivaldo, Ronaldinho, Rivaldo. No hay como no ganar. Футболисти, които знаят как се печели. Pero ha sido el partido más complicado.
Но това за мен беше най-трудният матч. БНТ. Microfoon. No hay más preguntas. Bienvenido, bienvenido. Ah, está aquí. Hombre, Para nosotros es un gran placer de verlo ahí como tú. Gracias. leyenda significa una persona vieja. Легенда означава, че съм възрастен, така ли? Gran futbolista. Muchas gracias. Въпросът ми е, има ли си любим трофей? Печел някакъв път шампионската лига, световен шампион? Tiene un trofeo favorito de los dos. Es claro que buenos días. El mundial marca mucho. Световното първенство. Es muy difícil de Определено. ganarlo. Изключително трудно се печели. Y ese trofeo para mí es lo más importante, representar un país, ¿no? Този трофей е най-ценен, когато представляваш страната си. Para mí es espectacular ganar ese trofeo. За мен беше нещо невероятно. Tengo una réplica en casa Имам копия на трофей вкъщи. y cada vez que la veo me emociona porque perdimos 98 y luego ganamos en 2002. И всеки път, когато го погледна и се разчувствам. Загубихме през 98, но през 2002 вече успяхме да спечелим. Lo que me marca lo que me acuerdo mucho es cuando bajamos al aeropuerto de Río. Имам прекрасни спомени от момента, когато пристигнахме в Рио, когато каснахме с самолета. Y ver la multitud de gente llorando de alegría. И виждайки всички хора, които плачат от щастие. Ese momento es bueno. Този момент беше специален. Entonces el mundial. Така че това е отговор на въпроса, световното първенство. Стефан Стоянов, да, играли сеньор Карлош. Въпросът ми е такъв, кой е най-добрият ляв бек в историята на Реал Мадрид? ¿Quién es el mejor lateral izquierdo Marcelo. en la historia? Marcelo. Марсел. Yo siempre digo que Marcelo es mejor que yo. Винаги съм казал, че Марсел е по-добър от мен. Es que no me gusta decir, tu historia en el Madrid ha sido espectacular, pero yo hablo de los demás y Marcelo ha dado secuencia en todo lo que he hecho. Марсел продължи, беше своеобразно продължение на това, което аз сторих в историята на Реал Мадрид. И ако може още един въпрос от този тип, кой беше по-добри в Алберга или Жуниор Парамбукан? ¿Quién Era mejor lanzador de falta. Sí. Juninho Pernambucano. Era un espectáculo. No, yo entrenaba mucho con él en la selección. Аз тренирах доста с него в националния отбор. Pero él era espectacular. Той беше невероятен при изпълнението на преките свободи. Други въпроси имате? Още един, най-долу 24 часа. Кой е най-легендарният ляв край в световния футбол и кой има по-добра левачка? Алберто Карлош или Христо Стоичков? ¿Quién es la mejor Zurda. zurda? Sí, en la historia. Stoichkov. Está un gran amigo mío. Un gran amigo mío. En la historia y Sí, en comparación de usted. Mis números son diferentes de él porque era más joven que él. Моите голове и асистенти са различни спрямо неговите. Pero siendo un jugador de otro nivel, considerado en todas las listas de mejores jugadores del mundo, o sea, yo le respeto muchísimo. Но той е футболист на изключително ниво и винаги е присъствал в списъците с най-силните футболисти в историята на футбола въобще. Uno de mis ídolos. Един от моите идоли. Muy bueno. Страхотен. Звениш нов спорт. Имам два въпроса към господин Карлос. Първо, кои са най-тежките съперници за Бразилия на предстоящия мундиал? И втория, как ще коментирате развитието на футболистите и в тия года започна международната си кариера от българското първенство, в момента се провлачите във висшата лига. ¿Cuáles serían los mejores oponentes de Brasil en esta Copa del Mundo y cómo ve el desarrollo de Igor Thiago, el jugador que jugó para los Ludogorets? Sí, es verdad, jugó aquí, es verdad. Ese mundial va a estar muy igualado. Todos los partidos van a ser muy difíciles. Това световно първенство ще бъде изключително равностойно. Всички мачове ще бъдат трудни. Va a ser muy difícil ganar el mundial, va a ser muy difícil. Ще бъде изключително трудно да спечелим световното.
Sobre Igor, viene demostrando su calidad, ¿no? Viene demostrando lo que es un jugador brasileño, está haciendo una bonita carrera. Игор Тиаго има страхотна кариера, продължава своето развитие. Y es un jugador que seguirá haciendo historia, ¿no? Seguirá metiendo goles, dando pases de goles. Es un jugador muy de equipo y representa exactamente lo que es el fútbol moderno. Един футболист, който напълно представлява това, което е модерния футбол и който подобряват рекорди в английската висша лига, така че съм впечатлен от представянето. Seguirá haciendo historia, un jugador muy bueno, muy bueno. Наистина много добър футболист. Добре, други въпроси? Изповядайте. Александър Василев, за гола срещу Франция 97 в Лион, има ли специфично упражнение, което сте правили и евентуално учили сте физика, за да знаете как е ритм? Para el gol contra Francia del 97, has estudiado física para hacer esto. Eso se llama entrenamiento, persistencia, confianza, un poco de todo. Всичко е въпрос на тренировки, на самочувствие и на постоянство. И yo no tenía miedo de equivocarme. Nunca he tenido miedo de... Не изпитвах страх от това да се обърка изпълнението на преки свободен. И el viento me ayudó a empujar el balón dentro de la portería. И вятърът също помогна в случай, за да може топката да влезе във вратата. La gente no sabe. La gente no sabía. Заповядайте за последни въпроси. Румен Стоишков, казвам си основал за журналистите. Извън футбола може ли да ви там нещо? Трите най-важни момента във вашия живот, в които сте се чувствали щастлив. Los tres momentos de su vida en cuales usted se sintió más feliz fuera del fútbol. Mira lo que voy a decir. 98, cuando perdimos contra Francia, me he dado cuenta de la vida de un futbolista. През 98, когато загубихме мача срещу Франция, тогава си дадох сметка какво е да си футболист. Como levantarse, ¿no? Como volver a levantarse. Как да се издигнеш след неуспех. Luego, la Champions con Real Madrid contra la Juventus, después de 32 años que el Madrid no ganaba. Когато спечелихме Шампионската лига, след като Реал Мадрид не беше триумфирал повече от 30 години. И 2002. И 2002. Qué rápido, ¿no? Много бързо минава времето. Han sido tantos momentos buenos que al final marca 3 y tú dices los tres. Това са трите момента, които ще запомня. Pero fuera del campo. Fuera de campo, una nueva vida con mi operación. Извън терена, това, че в момента живее нов живот след операцията. Tener una familia que me ha enseñado a ser una buena persona y un buen ser humano. Имам щастието да разполагам със семейство, което ме изгради като личност и като добър човек. И el nacimiento de mis hijos. И раждането на моите деца. Tengo muchos hijos. Имам много деца. Колеги, има ли други въпроси? Благодаря от ваше име. Галица ли? Последен въпрос. Един семейен въпрос. Добър, вашия зет с двоец изтича. Може да знаете прекоректно къде ще продължи с неговата кариера, остава ли в България или ще си търси клуб някъде другаде, това ще внуци, как му харесват български език и България. Una pregunta personal. Si el marido de su hija va a continuar en Ludogorets. Сега ще му се обадя. За да го попитам. Él está súper feliz aquí. Está súper feliz. Той е много щастлив тук. Es uno de los capitanes del equipo. Един от капитаните на отбора. Vamos a ver cuáles son las opciones que tiene él de renovar contrato, de irse a jugar en España o Italia o Francia, Inglaterra. Предстои да видим какви са опциите пред него, дали ще има оферти от Англия, Франция или Испания. Yo como soy su agente. Аз като негов агент. Estamos viendo las mejores opciones. Винаги гледам най-добрите опции за него.
Pero está súper agradecido del cariño de la gente con él aquí en Bulgaria. Но е много щастлив от любовта, която му дават феновете тук в България. Vamos a ver. Може при Bulgaria Къде? Може, puede regresar a su ex-entrenador. Al Goderec. Не, при Bulgaria, при Гаспар. Тренера, който е бил в Реал Мадрид, за което му питате. Лаборие. Sí. Mas ele, hablando con Pedro, hay buenas opciones. Caso no se quede en Bulgaria. Има добри опции. Caso no renove aquí, tenemos buenas opciones para Ако не поднови тук, има други добри опции пред него. Благодаря ви много. Благодарим и на Роберто Карлош, който както винаги беше професионалист и извън терена. Радвам се, че всички живеят част от това събитие. Очаквайте продължителни изненади и партньорството с спонсора Словен. Van a ser más sorpresas. Gracias.